И после кажете ми как да гласувам за някой, който твърди, че е честен, когато аз знам колко искам да открадна. Всичко искам да открадна. Всичко искам да е мое. В центъра на моя да стоя и всичко да е мое, всички други да са бедни. Да умра от имане искам. Да се задавя с хайвер, да се подуят шампанско и бъбреците ми да се скъсат и да ми откъснат и двата крака от препиване с шампанско. Литри шампанско да изпие, да целия да рухна от шампанско. Искам да целия тук да се нарежа от острите диаманти, които съм купил на жена ми, докато й правя така на гърдите, и тук целия да стана нарязан, и след това веднага да отида при любовницата си и да замина за 4 години на Хавайте и там да целия да се покрие в рани и в слус от венерически болести и да умра от прелюбодейство. Как да му се доверя на този човек, като той иска същото, което аз искам? Аз не искам той да го има, аз го няма. Аз искам аз да съм в центъра на страната, която и да съм обграден от мизерници и бедняци, и аз да съм така в центъра, и аз да се откроявам от другите и да се знае, че аз съм цар, а не другите. Не той. И затова се мразим. Просто твърде добре се познаваме, за да се обединим. Това е. И затова все чакаме някой непознат да дойде. Колкото по-отдалече, толкова по-добре. Защото така няма да сме сигурни дали мисли като нас и може да му се доверим и той да ни промени.